Здравейте, днес исках да ви кажа една много важна информация за вас. Кога? От днес или от по-други ден ще почна да снимам клипове на Hexit. И на Hexit ще правя клипове и понеже си купих нов лаптоп, той въобще вече не става за нищо, развали ми се вентилаторчето. Поне го казах в някой от клиповете ми. Скоро не съм правил епизоди на Hexit. Това ще почна от днес или от по-други ден да правя. И по-натам ще почна да снимам на Sims 4, защото имам някакъв проблем. Споменах в клипа на Minecraft. Ще чуете. И по-натам World of Tanks. Това е важната информация. И скоро не знам дали ще си преинсталирам точно Windows-а. Казах го в клипа на Minecraft, където го направих. Препълних си C диска и понеже няма как да го изчистя, ще трябва... Не, мисля да не го преинсталирам, не знам. Ще помисля. И това е. Чао. Виждане. Харесайте клипа, абонирайте се за мен, харесайте клиповете, коментирайте и това.